Honda. Аз ти казах, те така ми ще мина. Аз затова се оплаших. Той мина на газ, бе, брат, и как не го оцелил? Не знам. Просто мина на косно. Ма ти нещо казали, не се чува нищо тук. Нема ток. Той гума как се държи колко? Гумата си е гума. Мисля, че не е гумата. Сега за какво да пробвам да потрошим? Не, няма смисъл, абсолютно. И ти ако минеш с газ, той ще лашне с сила и направо... Да. Кой е пръв нагоре са? Да. Мачай ти как да се махнем. Кой да се махне? То тук не е никаква интрига. Никаква интрига той си справил. Бе, завиждаш според мен. Няма никаква интрига, гръм. Абсолютно. Аз това си го качваме така на обороти. Отправен ход. Далече е тук. Аз си хубаво по-нататък един хръсторез ще видиш. Си купа един хръсторез мотора. Какво да минаваш да... Сега с 10 минути бръм от една страна минавам тъгни по една черта и трябва да си драскам от колите. Много е гаден това към Малбучи. Последно ми свали обаче лака до боя. Дех отстрани на вратата. На много места. Но той сега ще го вкарам на оценка на Булинс, да оправяме, така че. Не ми трябва. Така иначе се шлайфа. Не знам дали ще уважат тази оценка. Там съм, все едно съм си у нас. Все едно сестра ми да не ме уважи. Ага. Там уважават каквото кажем аз. Да. Тогава ще уважат само защото си ти, а не защото... Да. Аз това съм там. Защото каквото кажа, това е факта. Дори не попълвам, отивам, поглеждат, снимат и си отивам, те си попълват документи, пишат си какво станало, какво не станало. Сега не го виждам изобщо къде е. Да, има. За мен сега ще спре обая. Да. Какво става? И давай там. Чакай да му кажа. Той сега ще спре. Той не вижда това. Сега ще задръж, че тук сме спрели малко. За мен става ли?